вече пичери, намираме се на Водоем, който до една година ще бъде напълно заринат, и няма да има абсолютно никакъв живот в него. Какво правят хората? Зариват от двете страни, оставят един улей, извлачат всичко с мрежи и чао на пазара. Този път ще се опитаме да спасиме всякакви риби. Взели сме плувка, взели сме спининг за щука, за костур, за сом. Така че почваме. Даже мислиме да направим и едно състезание костур срещу оклей. Да видим кой ще хване повече, защото иначе няма как да се случи. Пожелайте ни успех! Ай! А, тук ли сме? Рибите са в другата пролука, не тая, къде сме ни. Дали ще пропаднем? Редно. Не, Тиво. С първото мятане. Ей, е първото костурче. Сред около брега и са бели на сирене. Тая баластиера я зариват. Мисията ни е да хванеме максимално много рибки, без значение какъв вид са. Его, Марто, местите 100. Ще обядваме. Костури, штуки, сомове. Ей, къде са рибите? Не там, къде бехме ние. Ние в някакъв друг улей седат, ма какво дират там? Ей, тръгна оклея, бе. То се разтрепери, внимай, че имаш ланшот. Ланшот, лан апартюнет. Май, какви си тия буклуци тук, бе? Фанеш сега като гръмне. Опънахме и директния телескоп да видим дали ще може да хванем малко стръв за рибите в аквариума. Ще ловиме оклейки. Обаче нещо не харесват нашата плувка. Те тия са някакви... Я бе, дай видим. Я. Ей, ти си фанал червено перчица. Костури, да видим спиринг срещу бел червей на директен телескоп. Е, ма тая е красива, бе. Това не е оклей. Това си е баш червено перк. Спасителната акция продължава. 2-1 за мен. Няма шанс. Пак ти дабал? Не, този път не беше дабал. Я да видя. И то хубав оклей. Ето. Те върза много жестоко. Да, и мене ме върза. По едно и също време удрят оклеите и костурите. Гледай, какво ме пари. 2-2. Аз съм направил. Ти меташ. Аз бързам. Ти се разтрепера. То оклей дали ще оцелее, ще го видя. Марто повежда уставно. За кова го влизам обратно в играта. Влизам обратно в играта с пърчис. Той го взе. Изтърва ли го? А така. Марто ме поведе 4-3 хора. Сега ще обърнем на штуки. Това не е сериозно. Нарочно съм усложил тъпа кука, да не мога да засича оклейки. И по-от 1,20 на от 6 метра директно. Абе, майки, такъмчето си е супер. Не бият надалече, бият тук наблизко. Интересно, няма смисъл да се хамалиме. Е тук в този периметър, единия ми удари е там на клечката отгоре. Бях закачил и тупах така отвесно и ми изяде опашката на финиш. Като гледам и канибала го взимат. Тук странно, що на този водоем канибала го ядат повече от фиша. Ау, направо как го взе канибала, Марто, изравнявам те! Нема. До 10, до 10. Директният беше да спасиме капото. До 10. 4 костуреца. Предтрепера ли ти? Ей, 5. Дай го видим толкова. А, не се брои, избега. Не се брои. Не се брои. Да, видим дали няма излезе някой тюпан тъкну. От тук някой бабаит. Обаче това само го взима и цък. Направо тръгва с него. 25 грама глава от HG комбото, ще го оставя линк долу да го видите. 20 силикона, 20 рибки. Всичко за спининг риболова на twitchfishing.com. Аз малко се ги забравям и лъвъс на Марто. Оп. Оклей рекордьор. Да, видим оклей тук на камера. Той е дряк. Не бе, има и много. Сребърна стрела. Разпере. Радо пред. Чай ти го изтърва. Въпросът е некога не ми вземе якито. Ей, аз го забрих това якито. Нека е по пъти, аз са тих сега като починава, вали? Аз по-скоро ще идя до полата. Изгубихме едно от якитата на Savage Gear някъде в тези папури. Марто го търси натам, аз го търся насам, общо взето откъде сме минавали. Да видим кой ще успее да намери дъждобрана на Savage Gear, който струва една турба пари. А след малко почва да вали, така че ще ми е нужен и познайте кой си го изгуби. Аз, заедно с две бутилки вода. Оп. Марто отиде да търси якито и аз хващам първия си оклей. Стой! Първият оклей, хора. Ей, това е.
и всичко у аквариума. Сега ще ви кажа какво ще направим, а нямаме друга кука. Ще увелича дълбочината, да гръмнем някоя огромна каракуда. Сега слагам две пинки, правим една мартеничка, увеличавам дълбочината и да видите как ще изгърмиме някоя каракуда, Марто, като дошъл му остава каракудата да се чуи коста. Дълбочината на мах, тук е 2-3 метра. Оп, оп, е така. Оп, е така. Дълбочината на максимус, да удариме някой караконджо. А, продължаваме цъкаме с костурите. И даже съм предобрил. Това верно за е, че тръгнава, хора. Гледай сега от тази пувка, не мога да си лува костурите. А, то може още би да пропада. Защото съм с едно грамче. А, не. Чакай сега, пропадна. Са удар. Удар! А, точно на удара се пусна камерата, а той даже и по-добър. Той и по-добър. Буцанин! Буцанин, оха, то си заслужава и снимката. То си е гранде буцус. Е, значи имам шанс. Като не броиме тоя оклей, дето му го хванах, аз имам на шанс да го оттепам на спининг. Значи веднага ви казвам, не иска да потупвате върха ми, само два оборота и пауза. Два оборота и пауза и го взимат явно купицето ги дразни тука. И искат по-интензивна игра и по-ярки цветове, защото с финиша само почукваха съвсем леко по опашката, а тоя направо го взима и спъва въдицата и тръгва с него. Канибалето, само е това ви е движението. Цък и оставате я потъне. Цък и оставате я потъне. Никакви такива резки джам-джум, както правих с финиша. Тоя само го оставате я потъне и гледам, че го взима. Ето пак, гледайте. Гледайте на живо как се случва се. Оп, дай. Последвай, его. Аре де. Ето го. Това беше жив. Лайфшот, показно от първия ред. Показно от първия ред. Направо, то направо, ето го. Вижте, вижте за къв силикон, къв костур хваща. А финиша му дърпаха опашката. Затова ви казвам, че това комбо за начинаещи е топа. Продължаваме, пак мятаме и видяхте каква е ситуацията. Цак, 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 2-3 оборота. Първо изчаквате да потъне на дъното. И после видяхте какво случи. Такава лайф инструкция не бях дал до сега, докато обяснявам и точно тогава да удари. Принципно никога не се случи. Но тук сработи. Тъне на дъното, два оборота и го изчаквате. Изчаквате го да тупне и след това пак изчаквате 2-3 секунди. И след това пак въртите. И последния начин. И се надявате, може да удари и някой великански костур. Не е ясно какво може да ви удари. Но бият тук близо до брега. Определено навътре нямам удар, всичките са тук до брега. Казах ви, че ще направя изненада на Марто. Казах ви, че ще направя изненада на Марто и че му пусна дълбочина и то верно взе, че му удари каракуда. Леко, бе. Леко ще я кепна. Къде е кепа? Бахти монстър. Не, бе, кепа. А аз гледам, че почуква, а тък му на камерата викам, сега ще направя изненада на Марто, а му скъса и ще пара някаква каракуда. Увеличих дълбочината на 2 метра, батко. Служих пинки и то верно. Дойде, това е за благодарност, че ми намери якито. Да, дръж я долу да не ти скъса, брат, че не имаме друго, аз съм служил 0-12. Е, баси звера. Човек само е така, нали ти казвам, поста... а гледам го, че прицъквам, викам, ще ти остане да дръж. А тя се е била фанала. Батко, огромна е. Лудница. Има и възел това от Дунава, къде лових с детето. Мания да, да легне, да легне. Тя като Шаранос. Експо да ти е кеп? А, имаш кеп ли? Дръж я долу, дръж я долу, че ще тръсне и ще е такова, бе. Дръж я долу. Ох, котио! Половинка! Половинка, половинка. А дай петач. Това ми е първата каракуда от 13 години. Батко, дали е каракудище? Взела е, не е къд да не е взела. Да, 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 взела си е в устата. Не, на кохляв тук. Мега, мега яко, хора. Ай. Плана ми се работи един път. Все едно си я поръча, хората. Да, да, да. Ма аз не чух, че си говориш сам. В тейкал е ли къде я поръча? Не, бе, правих ти, фанах един оклей с бъдицата и реших да ти увелича дълбочината на 3 метра. И то ето какво се случи. Караконджо. Сребърен.
тая 35 санта, гледай колко. Един метър искаш ли да премеш? Бъфало, бъфало! И тая ще бъде спасена. Ти искаш бате да ми скъса, не да ми направиш изненада. Така бе, така бе. Познавам те добре. Това беше едно ера да ти скъса някой шаранда. Познавам те абсолютно много добре. Шаран нещо. Абе като гледам не мърдаш дълбочината и слагаш по три пинки. И ти си открил вече стратегията. Вижте какъв черве има в месото тая каракуда. Ето, не го барай това. Не е хубаво. Ето това, ако го изядете и влезе в организма, може да се случи нещо много лошо. Това се размножава вътре в организма. Заради това са и е тия работи. Сигурно. Е тия. Така че много трябва да внимавате. Като пържите такива каракуди, ако не сте ги изпържили като хората, изядете това. Това след това беше вкопано в опашката и карва ви се в окото и е, въобще е много опасно да ядете риби с такива пържи. Добро, ама тръгна много тежко. Тръгна много тежко, връщам се в играта, ще те бия. Червено перка не, и бабушка не. И как не, явиш, има такова, еге, точно бабушка. Не е бабушка. Пишете долу в коментарите каква е тая рибка. Марто залага на бабушка, аз казвам, че не е бабушката. Много е странно. Вече 8 на 7 за Марто и почнаха да кълват при пропадането. Още не дава да падне. Свърши моето. До 10 играеме и след това обръщаме на спининг. Ето хубава перка. Червена перка е най-хубавата за деня. Какво чаква хубава? На мене не ми кълве, но на Марто му кълве още при пропадането, така че не знам. То ще е десетия последен за сезона, а даже му кълве и в момента. При мене костурите спряха, по едно време вървяха повече от оклеите, но се промени. Как му притреперва? Беге! Оп, легна пувката. И това беше, даже тежко. Победителя! Уинер победител 10 на 7 за пувката. И това беше финалното. Десетия. Виждате го толкова. Пълен с хайвер, гледай. То още пълен с хайвер. Я го дай да го видим. А, не! А, не, Фанаси. Не изяждай мечтите си. А, имаш още един. Имам още шанс. Имам 7, въпреки че си вкарах автогол сам с каракуда. А и една друга му фанахта. Две съм си виновен аз, но продължаваме битката. Сменихме мястото и удари. Его костуржета. Още един. Костурчетата са доста борбени. Вижте как са безцветни, понеже е много мътна водата. Едва им се вижда чарките. Ена е тоя лимонен, ние направо ги разпрах. За съжаление са само такива дребоси, няма от едряците. Поредния. Как набиват просто наистина. Това направо му разбивалцето. Вижте как го засекох мушката. Много са костурите, всяка проводка е костур тук. Човек направо взимат, то направо взе, беше се фанал. Не бе, аз си оставих, отидох си сложа камерата и ме взе. 10 мятания, от 1 час на кълве, сложих финиша, главна са пък на финиш. Преди това, то ми изкъпа очите. Преди това само на канибала, сега само на финиша. Земя, това беше първото мятане, първата риба. Дай да видим дали ще е така и след малко. Екшън! Само пропадане, е там им набарах котилото, само пропадна и зе. Без въобще да твичвам, без въобще да правим нищо. Е, само от те бием. Глед как бегат оклеите от него. О, той е по-хубав бабанчовец. Почваме ли, едно на едно, да? Едно на едно, пак предизвикаме, втори предизвикателство. Аре, едно на едно, дай. Айде, ти си го изтърва твой, едно на нула. Така ли бе? Бутни го, той ще влезе навътре. Този път малко по-насам фърлих. Не бе, нещо е там се завъртели. И не им дава, направо не даваше да падна. Да бе, пасажи им оцелих, човеки. Само при пропадането и го взима. Без въобще да пита, иска ли още. Ето сега като фърлих малко по-насам и няма никой. Взима си въдицата сам, глеса. Са. Оп, ай, поредния на бели офиш. Айде, Март закуси един. На новата си въдичка. Да. Дубле. Пак на белия фиш. Ай. Дабо. Там като ги оцелиш, ама гледай го, то още. Аз чуя, що не мога да ги фана, те са и такива. Бебешонакс. Гол след гол. Фана ли? Да.
Ма къв е пак такъв? Ей, същия. Това беше минус две въдици. Не, това е по-едър. Това е една идея по-едър. Добре, че пуснах леко надолу. Да, аз изпуснах два. И моя, и той. Завидех. О, то е живичък. То е живичък. Ева. То е бая хубав. Не, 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 имаш един тебе, докато те нямаш, имаш един още по-хубав. По-добър от това. Една идея по-голям от това, ама то си биеше мъжката. Трапезен. Не. Оп. Марто вади оклей, я го дигни, бе. Аз вада костур. Рамо до рамо, ред оклей, ред костури. Удри, удри, удри. Той костура не е с по-различна големина от оклея. Оп. Ти яде за хранката. Я гледай как бегат оклеите от моя костур. Те си мислят, че той ги гони. Опа. Това е красавец. Аз ще имам цел пасаж костуряци. Ето виждате някои колеги как оставят за себе си консерви, царевици и бири. После ние трябва да прибираме една бири. Най-интересното е, че са ги донесли пълни, а не могат да ги върнат празни. И се налага да обираме. Са, букука не е наша, ма няма какво да се направи. Ако искаме другия път да ни е уютно, като дойдеме тука да си правиме челлендж с оклей, трябва да ни е чисто. Така че ако имате възможност и пликове, почиствайте не само след себе си, ами и след другите, за да ви е по-окей на вас. Я гледай, хей! Ма Марто и читва, трябваше да направим челенджа, той да е без захранка, защото аз го вих без захранка. 40 секунди. Колко ти отнеме? Колко? 40 секунди, една минута. Ето какво успяхме да заловим. Част от тези риби ще се опитаме да ги спасим от заравящия се гьол. Каракулата е огромна. Ще я пуснем в южен пак, се радват децата. Е, костурите добиха и цвят. След тия прозрачни, които бяха в началото. Това е Twitcher и ако видеото ви е харесало, искате още подобни видеа, не забравяйте да го напишете в коментарите. Да правим такива челенджи с мирни риби срещу хищници. Надявам се да ви е било интересно. Отиваме да пуснем някои от костурите в магазина. Другите отиваме да ги разпределим на други места. До скоро! Ай! Кутии за всички видове хищни риби. Направени от рибари за рибари.